розов пеликан. Име Груйо. Ранен от изстрел в първия си полет. Статус – ампутирано крило, невъзможно връщане в природата. Сокол Орко. Име Буря. Взета от гнездото и отглеждана в домашни условия. Статус – изгубени инстинкти, невъзможно връщане в природата. Царски орел. Отстрелян с 12 съчми. Статус – ампутирано крило, невъзможно връщане в природата. Орел Рибар. Име неизвестно. Излюпен в Финландия, отстрелян в България при първа миграция. Статус. Дивата природа, тя не може ние да си я моделираме. Тя си има навсякъде. Ние трябва да се адаптираме спрямо нея. Не е честно просто ние да определяме кой да бъде и кой да не е, да живее. Предатели шоят е символа на българската природа, но е изчезнал от нашата фауна през 70-те години. Това е нашият ресурс и трябва да се опазва. Трябва да опазваме всеки вид. С изчезването на всеки вид ще дойде деня, в който ще изчезне и човека. Първите щъркели вече долетяха в страната, предвещавайки пролетта. В центъра на България обаче има едно място, където щъркелите живеят целогодишно. Тези щъркели не могат да летят. Благодарение на човека те са станали стационарни пациенти на единствения спасителен център за диви животни в България. По принцип, птиците са най-уязвими от човешката дейност. Щъркелите, те са сравнително все още по-чест вид за България и заради също начина им на живот и биологията им, местата, където ловуват, търсят прехраната си за малките, но това са електрическите стълбове, много често се удрят в жиците. Черните щъркели, те са много по-рядък вид. В момента имаме два. Единият е с повредено крило, а другия пристигна без едното си стъпало. Спасителният център, както знаете, е структура на Зелени Балкани, работи от 1992 година. В началото беше по разни апартаменти и стаички, а след това решихме, че няма как и трябва да преминем към по-професионално ниво и решихме да вземем база от ветеринарния техникум, благодарение на тогашния директор. И развихме дейността и стигнахме до около 600 птици до 700 птици годишно, които от 30 до 40% пускаме обратно в природата. В момента спасителният център има 100 обитатели. По-голямата част от тях са постъпили по спешност и никога няма да могат да се върнат в природата. Тук са основно блъснати от превозни средства, блъснати в далекопроводи, незаконно отстрелване, браконьерство, малки паднали от гнезда или осиротели по един и по друг начин и също така отравяне. Много често хората пък не се обаждат и искат да ги спасим от разни животни, които по принцип си живеят в техния двор и да искат и не искат. В смисъл разни катерици или пък разни змии, които много преди тия хора да си направят къща там до гората са си били там и няма как да ги спасим. В смисъл това си едно естествено местообитание. Сега в България мисля, че нещата се влошават всяка изминала година заради бизнеса и защото много хора не обръщат внимание на природата и това е много лошо. В моята страна е по същия начин, а и в цяла Европа. Трябва да се обръща повече внимание и да не унищожаваме природата със собствените си ръце. Това ме натъжава, но е истина. Особено тук, в България, в националните паркове или по крайбрежието ситуацията е много лоша. Пациентите на центъра постъпват първо в клиниката. Ние сме единствения в страната спасителен център за диви животни. Нашите пациенти са изцяло от защитени видове. Разбира се, никога не връщаме такива, които хората така с особена любов са се грижили за тях и искат да помогнат, въпреки че не са защитен вид. Така че по най-различни пътища неведоми пациентите постъпват при нас.
След белоглавите да бъдат върнати черните и брадатите лешояди. Надяваме се, че това нещо ще се превърне в някакъв тип държавна политика да възстановяваме видове, които са изчезнали точно поради нашата вина, като хора, смисъл, като антропогенен фактор, тъй като брадатия лешоята е там отзад в клетката, той е изчезнал 70-те години и последният намерен без крака. Това означава, че някой ловец му е отрязал краката, за да членува като новобранец като млад ловец в ловната дружинка. Това е реалността и много от тия видове са изчезнали точно поради това, че ние сме ги унищожили. Не напразно, то подготвителен етап на проекта е може би най-важния, защото наистина 99% от хората, ако са съгласни с това нещо и ако са щастливи и подкрепят идеята и ни сътрудничат, достатъчно един човек, който да иска да навреди на това нещо и е възможно да провали цялата тая инициатива. Проектът за връщане на лешоядните птици в българската природа на този етап се финансира от Франкфуртското зооложко дружество. И докато в другите държави, където мерките за реинтродукция на тези видове се прилагат около 30 години и са държавна политика, у нас не е така. В последните години, благодарение на Министерството на околната среда и водите, регионалните инспекции по околна среда, чрез един специализиран фонд към Министерството, той се казва Управление на дейности по опазване на околната среда. От 2004 година имаме издръжка, която поддържа част от дейностите на спасителния център. Основно дейности свързани с прилагането на закон на биологичното разнообразие и на база на тия основания ние получаваме вече някаква помощ от държавата и то всъщност не от държавата, а точно от събрани екотакси. Освен на внос на застрашени видове, в спасителния център разчитат и на програмата за размножаване на редки и застрашени видове птици. След седмици се очаква първото поколение на двойката белоглави лешояди, живеещи тук. Един от щъркелите с увредено крило пък очаква любимата си, която за пръв път е долетяла при него през миналата пролет и се свили гнездо. Една двойка бухали, която за миналата година с 9-та поредна година имаше поколение при нас и тяхното поколение освобождаваме в природата. Така че ще се опитаме това въпросното соколче буря да го включим в размножителна програма, за да не се окаже, че е изгубена за природата. От тези, които в момента са тук, малка част ще бъдат върнати в природата. Повечето от тях са стационарни. Това са животни, които никога няма да могат да бъдат върнати в природата, защото по един или по друг начин са увредени. Част от тях са включени в размножителната ни програма, на която целта е от негодни родители да имаме здраво поколение.